Здравейте, здравейте! Както ви обещах, тази седмица ще ви представя едно ястие за бързо готвене. Избрах пълнозърнест рис. Пълнозърнест рис, тук вече говоря, с грах, магданоз, черен пипер, куркума и който желае, ето толкова сол. Може да си го комбинирате с салата, с сьомга, с друг вид риба, каквото си пожелаете. Много гъвкаво ястие, става изключително бързо, но наистина ви препоръчвам да изберете пълнозърнесто рис, цялото семе да се слюспа, за да може да използвате витамините му. Малко по-бавно се вари наистина, но определено си заслужава. Витамини, минерали, фибри, много по-хранителен е, по-смислена храна, и по-добре за вашия организъм и по-здравословен, по-диетичен дори. Грахта се добавя малко по-късно, на половината на готвенето на ориза горе-долу. И накрая магданоза, както и подправките. И може да си го сервирате. Ще ви държа в течение как точно се случва. Без олио се готви, без никакви мазнини добавени, каквото и да е било докато се готви. Става прекрасен